Кьоп, внимай, не се контузиш с тези птици. Усещам нечовешка сила днес, тренера. Кушев, пак си взял женския лос. Много смешно, без човек да бърка и цял живот ми го натяквате. Ти ай три с мъжете, момче. Кушерче, ти няма ми тласнеш изхвърлянето, бе. Ха-ха. Тренер, горна част, нали? Да, горна част малко. Фити сменяш, ще ставаш. Айде, ай, стига сте говорили, дай ти ми човешката сила. И все пак вземи мъжкия лос, айде. Взема. Аба. Търка, леги, бе, се контузиш. Бейби, мисля, че няма да дойдеш. Ако знаех къде ще ме доведеш. Кое е това красиво създание? Мики. Мики! Здравей, Мики! Как е? Така, сега ще се запозная с нашия шампион. Хайде, хайде, заведи момичета да въртят малко на колелетата и се връщай към тренировката. Хайде. Дайте, ще ви взема нещата. Или не. Абе, аз се включих лепечката. Абе, да бе. Да. Сиз! Оли, пак ли чистиш? Ами никога не е достатъчно чисто. Да. Кошер, помоги на Мики, бе. Дай как върти. Чак с призма. Вестия? Кои? Е, какво е? Тия дето се въртят около моя Дани. Пчеличките на кошера. Твоя Дани ли? Добре да е, разбраме нашия Дани. Много се смутам. Много е гадна светлината. Нищо не се вижда. Чакай малко. Може ли въобще не се помисли за това? Я се напръска из вода, изглеждаш изпотена от тренировката. А, бе. Ох, ката. Бързо, айде. Момичета, малко по-тихо само, че кушера ще приема с нова. Айде, кошер! Давай, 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 давай! Браво! Дигай, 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 давай! Давай! Дай! Добре ли? Аз ви казвам, че имам днеска Макс сила, вие не вярват. Оли, много ти благодаря за сайта. Изобщо не знаех, че съществува. Да, те много приятелки си намериха гаджетата за кучетата, пък и даже и за тях. А! Беби, какво става? Хайде. До скоро! Едва ли. Чао. Ha ha.
брат, на Международния ден да направиш нула с Радева си е страшно постижение. Не стана, да? Тарам-тарам! Боже, и сам воен е сам. Хайде. Тава всички нас. Ние много те обичаме, че сте грозен ден. Какво? Какво супер лесно? Не бе, че се пада.